Здравейте на всички ме гледате, аз съм Трифайзек и това е едно рандом клипче. В Хардкрафт Ред Гела съм до вълка и знам, че не го е ги пил коня. Кой? Вълка? Те не знаят аз кой съм. Вълка 9. Вълк видя ли къде е коня? Така, да. Сега ще отида да покопая. Аз май не съм снимал тук в Хард. Значи ето това е голямата ми мина. Не знам къде е коня. Ок. Кончето Петя се отиде. Нищо сега. Добре. Еми ще се върна като събера маничко кабелстон, за да направим някаква простотия. Така, както се сещате, бях такова напълно. Но, да минем. Ами, от шопа никой май не е купувал нищо. Кой няма къща? Да попитаме кой няма къща. За да видим. Така, ой. Така, много яко. И сега се връщам, само да видя нещо. Фисълчета. 3-5-5. Така. Ако сте разбрали какво съм правил, зареждах кредити в сайта. Нищо фатално. И тук ще напиша на една табелка Вълка е гей. Вълка е гей. Да. Еми, това беше първи епизод на Хардкрафт. На Хардкрафт и Хардкрафт. Нема. Надявам се клипа да ви е харесал. Не ми пука колко гледания и колко сабскрайбъра ще направя заради него. Както казвам, правя го за кеф. И за сабскрайбъра. Еми, добре. Чао.